Бившият правосъден министър Антон Станков е тук при мен. Здравейте, господин Станков. Радвам се да ви видя отново в нашото студио в началото на годината. Дано да е здрава и по-спокойна от изминалата 23-та. Радев атакува шестата поправка в Конституцията. Всъщност под тази тема ви поканихме. Веднага, освен конкретиката като мотиви, с които президента сезира Конституционния съд, веднага започнаха едни такива трактовки в медийното пространство с информации, които се тиражират за това как парламентаристи ще бъдат излъчени за конституционни съдии. Идва въпроса какъв състав на практика ще разглежда това сезиране с мотивите на президента в Конституционния съд. Възможно ли е да се озоват доскорошни депутати там и тогава всъщност обезсмисля ли се сезирането на Конституционния съд, защото може да допуснем, че може да се лобира в посока на решенията на парламента. Проблемът с Конституционния съд е от две годишна давност, поне ако не бъркам датите. Той стои с непопълнен състав. Двама представители на Народното събрание не са излъчени повече от две години. И очаквано сега парламента, предполагам, че бързо ще излъчи такива представители. Заговори се, не потвърдено. За Десислава Атанасова от ГЕРБ. Имена не искам да коментирам. Да. Колегите... Аз казвам чисто спекулации, които вече вървят. Възможност да го кажа, че за всеки един юрист поста в Конституционен съд е мечта. Просто това е един от върховете в кариерата, която един юрист може да постигне. Така че адмирации към всички, които се чувстват достойни. Казал съм, че според мен там трябва да има човек с достатъчно политически опит, с много сериозен юридически опит и с абсолютно добра теоретична подготовка. Но това са идеалистичните ми възгледи за това, кой трябва да бъде там. Има в момента едно висящо, в смисъл нерешено дело в Конституционния съд по питане на президента Радев за продължителността на мандатите на тези двама конституционни съдии, които сега ще бъдат избрани. Абсолютно всички, които са призовани да дадат становище по този въпрос, са заявили мнение, че трябва да се довърши мандата, т.е. те да не изкарат пълен мандат. Но за мен би било леко абсурдно, ако тези ново постъпили съдии участват в произнасянето точно по този казус. Другата страна на абсурда би била... Но е възможно, казвате. Но е възможно. Да бъдат попълнени парламентарните квоти, оттам не, да видим... Не е забранено. Депутати, доскорошни депутати, които дори са гласували тези промени но в Конституцията. Те на практика ще произнасят по собствения си интерес, което някакси не стои. Зависи колко ще има морала, дали биха го направили или не. Не мога да прогнозирам. И другия въпрос е, че ако... Например, действащи парламентаристи бъдат посочени в Конституционния съд, също ще се доведе до така до някъде абсурдната ситуация, те да самооценяват труда си. Което пак не е забранено. Въпросът е как ще се случи. Добре, те първо ще видим. Ще видим. Вече в конкретика по промените в Конституцията, които Радев оспорва, Една от спорните поправки е тази, с която се дава право на хора с двойно гражданство да са част от властта. Това е спорно според президентството. Какво мислите вие? Споделям тези аргументи, защото да дължиш вярност на повече от една държава, някакси и да участваш в управлението, не стои много добре. Липсваше ми дискусията, защо този проблем излезе на преден план. Дали заради казуса Кирил Петков или заради нещо друго. Нямам обяснение, но всъщност цялата промяна в Конституцията трябваше да мине през един дебат по нейните проблеми, по недостатъците й. И когато бъдат фиксирани тези недостатъци, ясно обяснени, да стане ясно и какви промени се целят. Но имах възможност веднъж да го кажа. Този парламент е с много ниско ниво по принцип на представителност. Знаете с каква избирателна активност беше избран, с каква избирателна активност се ползват управляващите. Оттам нататък процента юристи в този парламент е
мисля, най-ниския от всички парламенти от след 89-та година до сега. И оттам нататък хората с реален, в кавички, боен опит на юристи са броят на пръстите на едната ръка. На едната ръка горе, да. А, не взимам отношение по броя на юристите, тъй като знам, че са много малко, но не мога да се ангажирам като информация. Аз също не съм ги броил, но се доверявам на медиите. Дали е парламента с най-ниско представителство на юристи. По отношение на двойното гражданство, смятате ли, че тук казвате резонни са мотивите на президента? Тоест за вас е възможно тези промени, касаещи двойното гражданство на лица, които да вземат всъщност така позиции във властта, да се произнесе Конституционния съд за противоконституционни, т.е. в нарушение на основния ни закон? Ами, мисля, че да. Въпросът е каква формулировка ще бъде намерена. Например, за президент на републиката е посочено, че трябва да бъде само български гражданин. Това двойно гражданство е много... То може да е тройно, може да е четворно. И изисква една така наречена уседналост, обаче 18 месеца. Последните 18 месеца преди изборите това лице да е било в България. Четах мнение на доцент Кисело и съм абсолютно съгласен. Много трудно доказуем факт. Една адресна регистрация не доказва това, че си бил част от тази държава. Така че може да се намери формула, ясна. Има ред професии, това исках да кажа също. Ред професии, които изискват само българско гражданство. Например, да си съдия. И така нататък. В момента не мога да ги изборя и пък мисля, че не е това предмет на нашата дискусия. Но въпросът с българското гражданство и двойното гражданство е много сериозен. Бих бил съгласен, ако беше ограничен кръга на двойното гражданство до граждане на Европейския съюз. Тогава има някакъв резон да се разсъждава. Но така както в момента Конституцията отвори вратата, неясно защо, не съм съгласен. Добре, и още нещо. Дондуков 2 оспорват и реда за сформиране на служебен кабинет, с което според тях се подменя конституционното му основание. Според поправките в основния закон, държавният глава ще може да избира служебен премиер между конкретни личности. Председателя на Народното събрание, управителя или подуправителя на Българска народна банка, председателя или заместник-председателя на Сметната палата и омбудсмана или неговия заместник. Сега, тук по-скоро политически ли ви се виждат мотивите, в посока урязват се правомощията на държавния глава, или също има чисто юридически конституционни аргументи, за да се оспорват тези текстове? Ще бъда честен и към вас, и към зрителите. Това са мотиви анти-Радев. Даже не са срещу президента, а са срещу Радев. Те мотиви са персонални. Мотиви за оспорване имате предвид? Или промени? Промените в конституцията. Аха. Просто този промени президент не им отърва. И заради това така предприемат такива сериозни промени. Вече има възможност да споделя в друга медия. Представете се, че нито един от тези хора не поиска да стане министър-председател. А те са лимитирани. Какво правим? Политиката е компрометиран занят. Са изброени хора, които явно са успели в сферите, в които са работили, защо трябва да предполагам, че се съгласят. Те може да се откажат всички. Могат да се откажат всичките. Хипотеза. Друга хипотеза. Народното събрание избира един от тези всичките там заместници два дена преди да се състави служебно правителство. Може ли да се играе такъв матч? Сигурно може. Недомислена промяна е според мен. Подлежи ли тя на възможност от обявяване за противоконституционност? За мен президента съвсем правилно акцентира на първо място върху процедурата по приемането на конституцията. Дали е Велико народно събрание или обикновено с особено мнозинство? Значи, както и сроковете, в които беше приета и мнозинствата. Така че оттам нататък другите въпроси, които до момента дискутираме, те са по съществото. Адмирирам, поздравявам председателя на Конституционния съд, госпожа Панова, че толкова бързо реагира, образува дело и определи докладчици. Един измежду които е тя самата, което означава поемане на една
много тежка отговорност. Да видим те първа какво ще реши и постанови Конституционния съд. На финала сме на нашия разговор в едно изречение, ако може да обобщите тези промени. Тъй като вече прокурорът ще се избира през прокурорски съвет, 6 члена състав, доколкото си спомням аз, този прокурорски съвет ще бъде избиран от парламента. Тук дойдоха критики, доколко ще бъде зависим, независим. А вътре ще членуват лица, които са политически неутрални. Така пише в Конституцията. А ще бъдат избирани от народните представители. Кажете ми, какво значи политически неутрален? Лице, което не ходи да гласува, ли е политически неутрално? Какъв е коментара ви за всички тези промени? Как изглеждат тези промени? Набързо, набързо правени, недомислени, недостатъчно дискутирани. Конституцията е основен закон. Той трябваше да бъде. Този закон трябваше да бъде приет с огромно съгласие. Бих казал с пълно единодушие. Темите трябваше да бъдат изговорени много по-сериозно. Благодаря ви много, господин Станков. Очевидно имате и така опасения за процедурата, по която са приети тези поправки, че е било необходимо да се свика Велико народно събрание. Това е посочено и в мотивите на президента. Благодаря ви много за това гостуване. Не съм аз гения, който го измисли. Да, ще продължим да следим как ще се развие този въпрос и ще ви поканим отново. Вероятно, надявам се бързо да видим и становището на Конституционния съд. Ами, има два варианта на произнасяне. С оглед бързото образуване на делото и бързото определяне на докладчиците, в мен се явява надежда, че може и да има бързо произнасяне. Какво значи бързо? В рамките на месец. Това е наистина бързо. Звучи. Но иначе самия проблем като казус, като обсъждане е доста тежък. Да. Иска сериозно мислене. Благодаря ви. И да стискаме палците на докладчиците, поемат голяма отговорност. Антон Станков, бивш министър на правосъдието, в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, и новини веднага след това.